за да си купиш употребяван автомобил без никакъв риск. Нужен е доверен партньор. Вече над 11 години ние в CarsBG 11 сме точно това. Добре дошли в CarsBG. Вече 11 години ние внасяме автомобили от Южна Корея. Поради тази причина при нас може да намерите всичко за вашия корейски автомобил и пълна грижа за него. Всеки автомобил, който виждате тук, е преминал нашата прецизна селекция, защото за нас качеството не е просто дума, а стандарт. Ето вижте, всички коли тук са с напълно прозрачна история. Може да седнем и да усетим колата. Тази Kia пристигна още миналата седмица и вече е напълно обслужена и готова за новия си собственик. За да гарантираме безупречно техническо състояние, ние не разчитаме на случайности. Изградихме собствен, напълно оборудван автоцентър. Изключителна важност за автомобилите, предлагани от CarsBG 11, те да минават технически преглед в наш сервис, преди да бъдат пуснати на пазара за продажба. Преглеждат се както ходовата част, така и спирачната система, тяхната здравина, техния ресурс. Преглежда се работа на двигателя за вътрешно горение, автоматичната скоростна кутия и задвижването на автомобила. За да бъде спокойствие и пълно, поддържаме на склад оригинални резервни части, с нас никога не се налага да чакате. Това е нашата инвестиция във вашето време и сигурност. Всичко необходимо за автомобилите, които внасяме е тук, на място. Всичко започва 1000 км от тук. С нашия прецизен подбор избираме само автомобили с 100% доказани реални километри и без удари. Да, отвори доклада. Искам да видя сервизната история, провери дебелината на боята на предния калник. Ако всичко е наред, взимаме. Ние не просто продаваме автомобили, ние градиме дългосрочно партньорство с нашите клиенти и искаме да бъдат сигурни в експлоатацията на техния автомобил. Заповядайте да се убедите сами.